Здравейте на всички, казвам се Ивайло Иванов и съм решил да направя една поредица от видеа, с които да се предизвикаме, и темата е действително много добра за успеха. Решил съм и съм си наименувал една рубрика на Кафето на успеха с Иванов. Кафе на успеха с Иванов. Така че, скъпи приятели, искам да поздравя всеки един човек, който би желал да промени нещо в живота си. Искам да поздравя всеки един човек, който дълбоко в себе си таи тая мисъл, че може нещо да се промени в неговия живот, че е възможно. Искам да предизвикам и всички тия хора, които във времето са си повярвали, че не стават нещата, че не са възможни, че за тях като че ли тия неща са някакъв мит и легенда и така нататък. Искам да сложа една тема пред всички нас. Аз също предизвикам мене си. И темата е много простичка, много хубава. Тя се нарича "Кой ти каза, че не можеш да успяваш?" Понякога си разсъждавам за успеха, това е една от любимите ми теми, и си казвам, действително в колко много хора има заложена тая мисъл, че като че ли други хора са богопомазани, като че ли други хора са абонирани за успеха, пак в техния живот нещата не могат да се случат. Правил съм видеа, говорил съм на хора, споделя съм информация, много ценна, полезна информация. Между другото, аз и моето семейство, това с което се занимаваме като партньори на една голяма компания, е да носим една изключително важна, ценна, полезна информация за едно чудесно, по-добро здраве. И много пъти хора са реагирали срещу моите думи, много пъти хора са изваждали негативна позиция. И знаете ли, зад негативната позиция на хора се усещат страхове. Много пъти хора дори не са опитали това, което им предлагаш. Много пъти хора дори не пожелават да се присегнат, да видят какво е това, как е, що е, може ли го, що в живота на този човек, който го разказва, той работи, дали може да работи в неговия живот. Много пъти хора просто още преди да са чули, още преди да са те изслушали, те отрязват предложението. Те си отрязват клона, на който евентуално могат да стоят. Отрязват си възможността за бъдещо развитие, за промяна на живота. Темата, която слагам днес пред мене, пред вас е: кой ти каза, че не можеш да успяваш? Дали в твоите разсъждения ти залагаш на някакви бъдещи неясноти? Дали в твоите разсъждения и реакции ти залагаш на едни страхове, на една несигурност вътре в тебе? Дали когато някой ти предложи една добра възможност, ти реагираш негативно, реагираш пасивно, заключваш вътре в себе си целия си потенциал, защото някога си сбъркал, защото имаш някакъв предишен страх, някаква предишна опитност, която е била негативна, и тя се явява водеща във всички твои възможности, които се отварят пред тебе за в бъдеще. Така че, скъпи приятели, това е много интересна тема. Защо? Защо аз съм приел това убеждение, че не мога да успявам? Защо при мен като че нещата не се случват? Кой ти каза, че не можеш да успяваш? Действително, знаете ли, всеки един човек има нещо, което е силно вътре в него, някакъв потенциал, някаква дарба, някаква заложена позитивна нагласа, настройка, талант. Всеки човек има нещо добро вътре в себе си. Ако ти успееш да го хванеш, ти ще можеш да дадеш много полезност в живота на другите, като тая полезност ще се върне и в твоя живот. Затова слагам тази тема. Кой ти каза, че не можеш да успяваш? Значи, имах един приятел, който казваше нещо много интересно и съм го запомнил. Той казваше така: значи хвърляш зарчето, в зарчето има от 1 до 6. И ако ти, примерно, образно казано, това е като преобраз в живота, правил си нещо, не си успял, правил си нещо друго и не си успял, това не означава, че като си хвърлил веднъж и ти се паднала единица в зарчето или двойка и тройка, не означава, че не можеш да имаш тая възможност да дойде шестицата при тебе. Много пъти хора са се проваляли, много пъти хора това се е запаметило вътре в тях, и това е в основата на всички техни бъдещи възможности и избори, които правят. Това не е за мене, това при мене не работи, ти го прави, не ме занимавай, аз съм зет. Какво да ви кажа? Много е хубава тази тема. Кой ти каза, че не можеш да успяваш? Като ти имаш талант. Всеки човек има талант, всеки човек има някаква даденост. Затова едни са лекари, други са учители, трети са инженери, има хора, които са с музикални дарби и таланти. И моето предизвикателство към всеки един човек е:
Погледнете на себе си, погледнете това, което може да правите, погледнете тази възможност. Ние, примерно аз и моето семейство, правим нещо уникално. Посветихме се на това да говорим здраве в живота на другите хора, посветихме се на това да разпространяваме една уникална информация и това прерасна в наша професия, в наше основно занимание, докато беше хобби в един момент, прерасна в едно основно занимание. Така че, скъпи хора, искам да предизвикам всеки един човек. Кой ти каза, че не можеш да успяваш? Толкова ли е трудно да носиш полезност в живота на другите хора, като примерно си носител на една чудесна информация за нещо добро? Толкова ли е трудно? Не е трудно. Въпросът е да ловиш действително това, което на тебе ти идва естествено, това, което ти идва от сърце, което ти излиза от твоя вътрешен човек. Да го изявиш навънка, да видиш това, което ти харесва. Обичаш да пътуваш, обичаш да се занимаваш с спорт, обичаш да споделяш с приятели, обичаш да си социален човек, обичаш да срещаш хора, обичаш да твориш нови неща. Да ловиш това, което е твоята сила и да започнеш да надграждаш вътре в нея. Така че, скъпи хора, кой ти каза, че не можеш да успяваш? Кой ти каза, че на тебе задължително трябва да ти се падне единицата или двойката от зарчето? Кой ти го каза това нещо? Няма такова нещо. Ако някакъв глас идва и ти каза, че ти не можеш, това е глас, който те лъже. Всеки човек е способен да прави неща. Всеки човек е способен да дава качество в живота на другите. Така че, скъпи хора, аз не случайно съм сложил върху нашия екип един девиз, който казва "Ние можем". И знаете ли, когато сложиш нещо на живота си, ние можем. Когато си част от една общност и ти си отпреде пред тази общност и девиза на тази общност е "Ние можем", винаги някой път не ти се говори, някой път не ти се правят неща. Нормално е, хора сме. Нормално е да се колебаеш, нормално е да имаш моменти като че ли си в застой, като че ли всичко е срещу тебе. И когато се сетиш за това послание, за този девиз "Ние можем", тогава разбираш, че се хващаш за това нещо и то те изтегля от тази ситуация. Нормално е, пак казвам, да има колебание, нормално да има съмнения, нормално да идват неща, дали си на правилния път. И точно това е в момента, в който ти разбираш, че ти искаш да продължиш. Аз искам да бъда там. Така че, скъпи хора, ние можем, е много хубаво послание и пак ще предизвикам всеки един човек. Кой ти каза, че ти не можеш да бъдеш успешен? Бъдете успешни, бъдете мотивирани, бъдете хора, които откриват потенциал в себе си, прилагат го в своя живот и в живота на другите и носите полезност. Хубав ден от мене и успех!